Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с предаването Дискусион студио на Най-българската телевизия СКАТ. В деня, в който се проведе така поредния голям и мащабен протест, ние ще обърнем внимание на един друг проблем и на едни други хора, които доскоро протестираха. Те остават в готовност да протестират, ако се наложи. Но да видим докъде стигна техния проблем. Казвам добър вечер на Радка Мандилова, председател на Национално сдружение Случайен превоз. Така, вие протестирахте, т.е. не протестирахте, но заявихте такава готовност за несправедливото разпределение на държавната помощ за превозвачите. Какво се случи за последната, колко може би седмица и половина, и онези 40 милиона преобладаваща част от тях ще отидат ли при 9-те големи фирми в бранша? Здравейте отново. Да, прав сте, не протестирахме. Решихме да задържим протестната си готовност и наистина да използваме всички други възможни средства, да постигнем някакъв диалог. Тези 40 милиона все още не са разпределени и няма нищо публикувано на официалните страници, нито на Министерски съвет, нито на Министерство на транспорта. От Министерски съвет, тъй като ние продължаваме да изпращаме писма и да призоваваме към диалог, те препращат нашите сигнали на Министерство на транспорта с искане от тях да отговорят на нашите сигнали, да дадат техните аргументи. Загадъчно мълчание цари от страна на Министерство на транспорта, особено с оглед на това колко беше категорична позицията им първоначално по отношение методите за разпределение на парите. Както казах, не сме се отказали, оставаме в протестна готовност, но считаме, че протеста наистина трябва да бъде последното средство. Още повече не искаме да останем неразбрани, ако се наредим в момента в така създалата си ситуация между всички останали, които протестират и може би протестират, защото за тях няма предвидени помощи все още, докато за нас има, имаме единствено възражения по отношение на това как те да бъдат разпределени. Как можем да обобщим ситуацията? Добър или лош сигнал е това забавяне? Ами аз предполагам, че Министерски съвет наистина има желание, или поне аз виждам желание от страна на Министерски съвет да започне някакъв диалог и да се постигне някакъв резултат. В крайна сметка и мотото на този Министерски съвет, да не забравяме, е публичност, прозрачност и професионализъм. До момента Министерство на транспорта не показва тези неща, но пък от страна на Министерски съвет наистина настойчиво искат обяснението на Министерство на транспорта, защо се е стигнало до там ние да изпращаме многократни сигнали относно тази помощ. Така че аз виждам в поведението от страна на администрацията на Министерски съвет наистина някакъв опит вътрешно да задействат някакъв диалог. Но по-скоро в Министерство на транспорта най-вероятно има някакъв проблем и те продължават да мълчат оглушително, което е много странно за нас. Аз съм шокиран. Човека, който каза, че ще се наложи да стане супермен, сега изведнъж мълчи, говоря за транспортния министър. Новия такъв. На срещите, които провеждаха с вас, не заявяха ли, че са притиснати от времето? Именно заради това правят раздаването на помощта по този скандален начин, защото нямало време. Точно така, на последната среща основният аргумент от страна на екипа на Министерство на транспорта беше: няма време, за това няма да се провежда обществено обсъждане, няма да дискутираме темата. По този начин ще бъде поднесено това проекто постановление първо на Министерски съвет, за да бъде одобрено и след това на Европейската комисия, тъй като знаете, всяка мярка за държавна помощ, било то с европейски средства или с средства от националния бюджет, държавите членки са длъжни да я обявят на Европейската комисия, тъй като правото на Европейския съюз предвижда известни ограничения за държавите да подпомагат частните сектори с оглед на това да се запази здравословната конкуренция на вътрешния пазар.
И всъщност Министерство на транспорта каза, ние имаме много малко време, тъй като нотификацията до Европейската комисия ще отнеме поне месец, а ние трябва да усвоим тези пари до края на годината, тъй като това са бюджетни средства, те ще бъдат изгубени. И в крайна сметка на първата среща, която се проведе, те казаха, ние ще стъпим на базата на програмата, която беше миналата година за подпомагане на автобусните превозвачи. Няма да променяме почти нищо, за да може да получим нотификацията колкото се може по-бързо и да пристъпим към разпределение на средствата. На втората среща, вече когато ни беше представено проектопостановлението, което ще бъде или предстоеше да бъде внесено, още не е внесено в Министерски съвет, там вече се видя, че има няколко много основни промени, а именно това, че са включени големите предприятия, че максималният размер на безвъзмездна финансова помощ за тези големи предприятия е 3 милиона и половина лева, че са включени общински предприятия, които са на бюджетна издръжка. Знаем или поне хората, които се интересуваха от актуализацията на бюджета. Най-голямото че... общинско предприятие от такъв характер, от такъв тип, то столичното. Да, столичният градски транспорт, всички го виждаме препълнен ежедневно. Това, че твърдят, че те имат финансови проблеми, според мен се дължи на лошо управление, а не на пандемията. И не считаме, ние специално не считаме, че община като столична с толкова голям бюджет трябва да се нареди до малки семейни фирми за помощи. Какво точно може да се направи с тези помощи? Въпросът ми е свързан и с това, че нали, беше поставен долния праг, беше увеличен двойно с обяснението, че за оборот, с обяснението, че виждате ли малката помощ, която може да се даде на тези фирми, нямало да свърши работа с нищо. Затова и питам всъщност, какво може да се направи с парите, които вие ще получите? Както за малките, така и за големите, защото мащабите са доста различни. Ами, могат да се покрият поне едно предприятие от така, размер микро или малко от семейен тип, може да покрие фиксираните разходи, разбирайте, гараж, офис, телефони, интернет, това са всички текущи разходи, които предприятието има, дали работи или не, може да ги покрие, например, за 2 до 3 месеца, в зависимост от това колко са оптимизирани тези разходи. Или евентуално може да се използват за текуща поддръжка на превозните средства, като смяна на масло, една смяна или две, там на две превозни средства, нещо такова. Тоест не може да покрие тази помощ, кой знае колко много от разходите, но и това е все пак нещо. При все, че преди две седмици има нова заповед на министъра на здравеопазването, с която се забраняват отново туристическите пътувания. За превозите по редовни автобусни линии, за градския транспорт забраната не важи, но специално за нашия сегмент, туризма, отново сме забранени. Как съществувате изобщо на фона на драстичното повишаване на цените, особено и на горивата, но и не само, това пряко влияе върху вашия бизнес, на фона на поредната забрана, на фона на така или иначе нали, спецификата на сегашния туристически сезон лятото, защото той вече сигурно е доста по-различен от това, което сте свикнали тогава, когато сте започвали вашите бизнеси. Ами, много е трудно и с оглед на това, че, да, както казахте, сега туристическия сезон, който отмина, той може би беше добър за част от хотелите на Черноморието. Извинявам се, но групов туризъм така или иначе не се осъществяваше. Той спря първи, когато избухна пандемията, последен ще тръгне. Относно това как съществуваме и как си покриваме разходите, вече е много трудно. Точно за това и това е основно притеснение на фирмите, членуващи в нашата организация, а и не само те и другите малки фирми, които са заети основно в туризма, че ако тези пари не достигнат до всички, наистина много голяма част от бранша ще спре да съществува. Ние вече имаме индикация, че много голяма част от фирмите просто са в
фактическа невъзможност да покриват разходите си. И има вече и случаи на хора, които са се отказали от лицензията си и са приключили с дейността си. На този фон проблемът с банките, поне не съм чул, но май си остава, въпреки че фонда на фондовете ще да гарантира, май все още са абсолютно недостъпни за вас, каквито и да е кредити. Абсолютно недостъпни са всички фирми, които имаха лизингови превозни средства, закупени на лизинг или чрез банков кредит. Те им бяха взети по един или друг начин, тъй като спряха да обслужват лизингите си, кредитите си респективно. А пък средства, кредитиране за оборотни средства или за рефинансиране на подобни инвестиции, които ние сме направили преди да започне пандемията, не е възможно на този етап. Дори ББР, тези необезпечени, така наречени необезпечени кредити, нали, където държавата поема 80% от гаранцията по кредита, те при нас на практика са неприложими, тъй като търговските банки считат превозните средства за бързо ликвидни активи, дисконтират тяхната пазарна оценка на 10 или 20%, и т.е. трябва, ако ние искаме да теглим, например, кредит за оборотни средства от 100 000 лева, можем да заложим 3 автобуса на обща стойност около 300 000 евро, за да получим тези 100 000 лева, които допълнително ще са обезпечени на 80% от ББР. Това е доста добра сделка, но за банката. Да, за търговските банки. Това най-вероятно е доста добра сделка. Не знам нали, как изглежда от тях на гледна точка, но според нас това е свръхобезпечение. Отделно идват и лихвите, които са доста високи, 6-8-9%. Това в така сложилата се икономическа ситуация никой от нашия бранш не може да си го позволи, за съжаление. Добре. Каква е перспективата пред вас? Как точно си представяте бизнеса? Защото очевидно, за огромно съжаление, в България нямаме добър подход към справяне с пиковете. И очевидно пък в глобален мащаб не се очаква да се действа толкова решително, че да можем да кажем, че сме приключили с пандемията. Тоест перспективата следващата година нещо да е по-различно от тази, която измина, почти не съществува. Пазара и всеки сектор от икономиката има своеобразната способност да се развива по свой начин и да се адаптира към новите условия. Ние считаме, че и с туризма това ще се случи, и в това число и с груповите туристически пътувания. Първо се надяваме, че от следващата година наистина азиатските туристи ще се върнат отново в Европа, тъй като те са сред най-големите клиенти на груповите превози, на автобусните превози. Те пътуват групо. Освен азиатските туристи, ние, например, миналия сезон в България се наблюдаваше така групов туризъм от българи, дали семинари или някакви екскурзии. Просто самите българи някакси и българските туроператори се обърнаха обратно към... Възобновиха интереса си към България, ако мога така да се изразя. И всъщност се наблюдаваше така... Но доста успешен, частично част от сезона успя да бъде спасена благодарение на тези екскурзии. Така че каквито и промени да настъпят на пазара, аз не мисля, че в световен мащаб можем да зачеркнем груповите пътувания и съответно необходимостта да се използват автобуси за тази цел. Ние разчитаме, че ще се възстановим след световната финансова криза 2008-2009, също от нея няколко години, почти 10, за да се върнем до нивата, които бяха преди това. Но въпреки всичко успяхме, кой оцеля, кой не, но бранша се запази, възвърна си виталността. Сега ще бъде много сложно по отношение на персонала, тъй като по-голямата част от професионалните кадри, с които ние разполагахме, не можахме да ги задържим, и те в момента са в Западна Европа или са кадри на градския транспорт, който се е наредил до нас за помощи. И
това означава, че дори да се възвърнат нивата на туризъм, ние ще имаме изключително голям проблем да обслужваме тези туристи, тъй като нямаме вече кадри. Със сигурност ще властва и страха сред тези хора, че по-добре да са сигурни да мине година-две, да видят, че нещата се успокоили и тогава биха се върнали към тази своя дейност. На този фон обаче, как гледате на зелените сертификати? Това е една дискусия, която според мен е изключително закъсняла, но именно представители на туристическия бранш нееднократно се повдигали и се обръщали внимание, че това е един вариант всъщност всички заети под каквато и да е форма в туризма, да могат да функционират, да работят, да се възползват. Ами за нас всичко, което ще подпомогне туризма и възобновяването на нашата дейност и възстановяването от тази пандемия, е добре дошло. Същевременно, аз лично, не сме разговаряли с колегите на тази тема, но аз лично считам, че всеки трябва да бъде свободен в избора си, т.е. не би трябвало да това, което ще бъде добре за нашия бизнес, да бъде осъществявано посредством принуда или някакъв друг вид натиск върху хората, които са заети в този бранш, защото в крайна сметка всеки има право да продължава да си вади хляба така, както го е правил, независимо от това какви решения взима по отношение на собственото си здраве. Добре, в края на нашия разговор още веднъж да обобщим. Министерство на транспорта ли е това, което трябва да се събуди от летаргията, в която доброволно се постави, за да може най-после да тръгнат някакви плащания към вас и всъщност дори нещата се развият така, както трябва, т.е. да са добре. Кога е най-оптимистичен срок вие реално да получите някакви средства, защото отстрани изглежда сякаш ситуацията е изключително тежка и всеки един ден е важен? Разбира се, че е важен. Още повече, че Министерство на транспорта, техният екип е прав в едно. Ако тези пари наистина не бъдат разпределени до края на годината и действително разплатени към бизнеса, те просто няма да могат да бъдат използвани вече за тази цел. Колкото до това, кой трябва да се събуди, нямам представа как вътрешно си разпределят задачите в Министерски съвет и как въздействат върху отделните ресори. Нашата организация възнамерява тази седмица да изпрати още едно писмо, което ще считаме за последния ни опит възможен, преди да бъдем принудени да излезем на протест, да влезем наистина в някаква комуникация, да се разберем относно справедливи условия за разпределяне на средствата и да вървим нататък, тъй като времето няма да тече по-бавно за това, че Министерство на транспорта отказва да влезе в комуникация, било то с Министерски съвет или с нас. И призоваваме още веднъж, това ще го направим и писмено, Министерски съвет да олицетвори своето мото, публичност, прозрачност и професионализъм и да вземе отношение по въпроса, така че да бъдат тези средства разпределени при фирмите, които най-много се нуждаят от тях. Има ли вариант, чисто хипотетично, Министерство на транспорта вече да е изпратило програмата, с което да чака предварително одобрение от Европейската комисия, без това да е минало през решение на Министерския съвет и всъщност докато вие все още искате преговори, т.е. стъпката да е задвижена без да го знаете? Възможно е. Не знам чисто технически дали е възможно, но ако това е така, то в момента, в който, защото това решение в някакъв момент ще стане публично, ако наистина е направено това, то не може да остане скрито вечно. И ако това е така, ние наистина ще излезем моментално на протест и то протеста няма да е съвсем мирен. Наистина ще ни принуди да затворим пътища или центровете на градовете, тъй като това би било... Не знам как да го квалифицирам дори. Не искам да вярвам, че е възможно. Добре, благодаря за това ваше участие. Желая ви успех и се надявам в крайна сметка разума наистина да надделее. Благодаря ви и аз.
Чухте председателя на Националното сдружение случайен превоз Радка Вандилова. Останете с нас.